покана. Антон и Радка, заедно с децата си Юлиян и Ивана, имат удоволствието да ви поканят да споделите един специален и незабравим повод – празнуването на първата годинка на техния малък принц Антон. Ще бъдем щастливи да отпразнуваме заедно този прекрасен момент, изпълнен с радост, усмивки и незабравими емоции. Дата – 19 юни 2026 година. Начало – 16 часа. Място – село Опан. Ангелското ти лице разтапя лелийно сърце. Искам да знаеш, че винаги Леля е до теб. Твоите най-красиви очи, Лелче, най-обичам ги. И когато станеш голяма, За вашето добро настроение ще се погрижат Милко и Тони Кобрата. С уважение, Антон и Радка. Очакваме ви!